show. It's non-stop, y'all. Away your hands, y'all. Здравейте, казвам се Пацо. Случило ли се, когато ви изпитват някой и вие да не знаете отговора? И какво правите? Така. Но аз когато не знам отговора, правя точно така. Да излезе номер 14 на дъската. Добре, Пацо, ще те изпитам по български език. Що е наклонение? Това е лесно. Наклонение е когато има един стълб и ние го бутнем и той се накланя. Това е наклонение. Дай си бележника! Но какво, двойка пак е хубава оценка. Но по математика съм по-добър. Не като Мария от нашия клас. Колко е 3 по 5? 30. Колко е 5 по 3? 40. Какво да правиш, когато телефонът извънне в час? Да вдигна ли? Как е луд? Къде си бе? Хубаво, в часа, но след малко сега се очупя. Хубаво. Само ще ме изпитват, сега идвам, бягам. Ай. Лодко! Може малко да съм прекалил. Вие гледахте Пацо. Очаквайте следващия епизод. Subscribe.